Беше да е студент. Амин, дай влази. Дай влази. Могат ще ноги да си играта. Па не е важно. Ще ме помня, да, те се търмоти, те двамата се заиграха. Не, аз можеш не съм, но да разходна. Те са колко им? 106. Василия е малко наляво. Мама и тати са тук, мама и тати го направи. Какво стана? Тук са. Тук са. Ела, тук. Чакай, не се притесняй. Ей, Сладък, ела, мамо, тук, ела. Чакай, спокойно, бе. Чакай, сега ще Тук са, бе. Ела, чевенце, мама. Чакай. Ти с кое момченце играта? Как се казва това момченце? Сашко? Прави как? Сашко? Сашко си беше пуснала, ама... Ходихме преди обед в... Трябва да ми после като пораснеш. По-голяма, дали ще гледаш майка си. Я да се хванем сега майка си как те оправя. Нали? Като младоженец. Да. Като абсолвент. Леле, сега ще ме удушиш на мен. Чакай, чакай. Я постой малко така, гости да видиш. Качила съм на кадър, на кадър. Стегнато ли ти? Не, да не може да стигнат. Да не е стигнато, защото не е такова. Ама не и да пада, де, все пак трябва да е точно. Я покажи стежера. Малко, половин сантиметър. Стига. Пробвай после пак. И ние болните трябва да... Ай, с баба си и дядо си ласа чути. Майко, отиди да Колко са трябва да трябва? Така е добре, Гош. Виж сега колко е, сега ще представим ми. Айде, такова. Василий, обръщайте се вече. Чакай, аз тук може да Майко, лати да бъдеш тръгна. Ай, бабата и дядото. Чакай колко е, да. Айде, обичи за баба си за дело сведи. Ей, пандо. Айде, с баба ми дядо ми тука. С баба ми дядо ми сме. И с майка ми, с цялата родина. Айде, в Бургас трябва да горе София. И малки пикъл. Пикъл, ела тука. Не мога да го Ела, бе, Марко. Генце, може да хване всичките? Трудно. Я, чакай така, айде. Аз в тук. Чакай, това да не е снимка, какво се гласиш? Еми, нищо. Аз тебе ще хвана близо. Аз съм изключил. А ти ще го изключи. Не се притесняй. Айде, дядо, ставаш. Чакай да... За снимки, после е маска. И татко ти го само за снимки, после е маска. Тя предполага, че го се чува. Сложите ли го? Свето го? Да не падна? Да, ама отвори го първо. Айде, елате тук да снимаме. Айде да снимаме с нашия папа. Баща ми снима с нас. Аре да се съберете вие, какво ще кажете? Малко да се съберете така. Изчакай, майко лето. Що не идете там, че няма коли? Снимай. Айде, идвайте, но не идвайте всички. Нищо, Венче, дай елате всички да снимаме. Айде, елате всички, елате също. Айде, но отидете сега. Ние тръгваме. Предходно отиваме, там ще ми изгледат това вътре в двора. Иначе хората ще спрят през барката. Не знаеш как е двора долу. Толкова в стълбите. Там ще дойдеш. Ще спирам. Айде. Опа!
Срещу слънцето. Опа, извиняйте. Айде, ходим надолу. Георги, обърни се! Айде да ги стракнем. Айде, мама да се вържи се там отпред сега, стига го няма.
ще излезе само. Добре, ще видим как ще го направим. Айде ви, къде ще... Айде да пътуваме за Анакент и Фред Чикън се чакаме. Качвайте се по-лад. Василия, отиде? Както отиваш на уроките? Точно искам от тебе, вземете го отзад. Вземете го отзад. Дайте го. Бъдете да я пратим с камера. Я бъдам, много дърта. Или да отида аз, ако искате да знам поне къде ще паркира колата. Слушай, да знам поне къде ще паркира колата. Няма, спокойно се оправим, аре с тия глупости. Добре. Аре да се сбем вето. Аре да се сбем. Първи да иска ни си напълне. Айде, ще се отрида. Я наред. Нямаше никой. Къде ходихте 1 час? Аз си забрах ковер. Че да подам една продая. Николай, това мама, тогава е ти. Тони ми не в средата, бе. Антония, що се свила да И в средата. Стой. Така ще стане. Ето става. Аз па се кадрици пава. Добре, къде ще се? Къде вече? Гошко! Неки, остани прати. Чакай да видя нещо. Добре, ние Николай Шпаниш.
Може да е. Чакай, че... Всички не могат да ги хвана. Ема, много ще... Дай по-напред. Колко хванеш, айде. Не сте го заредили? Не съм има, няма слушал. Трябва ми Иван много. Вече ви съветът на един час на плата и започват, нали, тестират. Тук. Ай, гость, чао!